Аз съм Ивай Лопенчев, основател съм на няколко компании, които са, били, които са станали най-добри в своя бранш. Сега стартираме нова. Тя е IT компания, казва се Auctionize. IT Service. с потенциал да стане толкова голям, колкото е eBay, по две. За целта си търсим програмисти, на първо време не трябват хора, които разбират от обектно ориентирано програмиране, ще пишат на PHP и по-конкретно CAKE. Ще работят в Велико Търново или в София. Ако сте сърцати, амбициозни, но не сте гени, кандидатствайте.